Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Преди да започнем, разбира се, ако искате още такива, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото на 500 000 абоната аз и Shadow Fox ще си поедисаме косата, а освен това ще има и голямо раздаване. Също така, за всички, които не знаят, в неделя ще участвам в българският гейминг маратон, като ще бъда наживо в Twitch профилът ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. По време на маратона аз и Shadow Fox организираме Minecraft турнир, от който някой от вас ще спечели гейминг монитор Acer. Става дума за Nitro VGA модела, който е 165 Hz и чака да бъде спечелен от някой от вас. За да се запишете, ще трябва да попълните една форма, която е долу в описанието, ще може да я видите. Напълно безплатно е, дори да нямате купена играта, пак ще може да участвате, така че отивайте и се записвайте. Началото на маратона от мен и Фокса е в неделя 12.00 на обяд. А сега ви пожелавам приятно гледане! Монстър, какво да взем? Абсолютно никой няма значение, не забравяй, че си на трансформ. Аби има някакво значение. Еми, аз ще взема SM722, защото никога не съм навиждал. Аз ще взема Comet S двойката. Аз в 5M, като е на такова на трансформ, тествам някакви коли в началото. Нали? После в онлайн реша да не ги купувам. Ама не забравяй, че тука са различни. Това се е, само да ти кажа, ти викаш, че тука няма слипстрим и... Брейк буст. Има. Не си стрима кърв буст. Кърв буст няма, да. Има кърв буст. Кой ти каза? Най Жокера или Нинджата е говорил някой нещо с някой. Нинджата е с тебе. В момента. Както и да е. И вика, че играл много в сървъра и имал кърв буст. Е говорил е с някакви състезатели в сървъра. Аз не съм забелязал. По-скоро слип стрима е най-големия. Абе, защо герой ми се казва Шадо? Най-големия е най-големия, ама. Ох, оффроуд, това ще боли. Леле, това много ще боли. През цялото време оффроуд. Добре, има и малко магистрала. Това е много, много болезно. Защо си с оффроуд гуми? Заради по-доброто сцепление. Да. Само една обиколка е, нали? Нема да правиш... Топ! Колко... Колко да е, погледни го на какво прилича. А виж колко малко, тук получиш една лоша кола, това ти е състезанието. Да. Трябва да се внимава много да не се катастрофира в началото. Ама ние сме на безконтактно, така че няма значение. Айде, стискаме палци. Оп, колко време не съм взимал този буст. Нали? Охо, бая хора спугнаха гумите. Изпуснах го. Аз го направих идеално. И аз щях да го изтърва за малко. Първия сървър сме. Айде, Сашка Васева. Мохво гледа назад. Мале, аз съм почти най-отзад. Дай му! Предната част. Мале, тази кола е ужасна. Никога не карай това ДТСМ. Никога не карай ДТСМ. Мале. Всъщност, сака ти свикна. Брат, аз не виждам къде карам! Не виждам! Ударих се, защото не си виждах колата! Моята е розова и всичко живо е розово около мен! Ууу! Две добри коли за сега. С фалшивата комета съм. Аз съм Скригер! Майната ти. Yes, baby! Пак много си назад, за да ме настигнеш. Аз не съм никак бавен. И къв цвят си? Тайна, черен. Преди малко казах. Добре. Па я настигнахме тука. Еми, рипми. Това ми беше. Удари ли се? Видях. Много лошо. Му... Ау! GG, току-що играта ми Комет! Каза... Комет! Дали ми същия Комет като преди! Дет си го избрах само, че май първата версия! Не, че ще спечелиш така. Брат, на мен играта ми записа няколко секунди. Не, няма да умра, защото се завъртях и после ми заби.
Мале, тия храсти, май са ми се... Леле, аз си апдейтвах драйверите на видеокартата и са ми се вдигнали графиките. Аз нямах толкова храсти преди. А, ти заради това ти върви по-зле. Айде, следваш трансформ. Мотор! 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 Оффроуд мотор! Майната ти е, да, аз получих пайоти, брат. Ти кой си, на коя позиция си? Първи съм! Аз съм трети с най-големия букук. Е, вече не си трети. А, бил съм четвърти, не. А, те са жълти и червени си. Ама защо на мен е най-бавния мускул? Оле, идва трансформ! Идва трансформ и се притеснявам! Толкова много хубави неща! Да, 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 време е за кармата. Рапсоди! Е, файн! То пред мен е получи хубава. О, какво е това? То получи нещо нацепено. Толкова е бързо, че не мога да го карам. GG, няма да игра, брат. Това толкова много сцепление имаше, че сега не мога да го... Ох, най-много раза така да получи някаква бърза, която... Трансформ! Рамбъги! Добре, рамбъгито е бързо. Ти метра не взех тази кола само. Уау, взех 6 колесно нещо. Лимузина с 6 губи. Никога няма да те не стигна. То пред мен е как се обърна! Тя... За тебе като стопирва. Тръгваме да катерим яко. Е, не знам, той е зад мен, обаче кара. Добре, още един трансформ. Аз много зле карам. Погнесе ти! Много съм разочарован. Ти се ебаваш. Ей, то зе! Това е тъпото нещо! То зе хубав пикап тука. Ще се борим явно с него за първото място. Без Ванч. А тия двамата АТВ и мотор. Аз Ванч. Ти какво караш в момента? Добре, той падна! Е, верно ли, бе? Не! Дема, казах го и се обърнах аз. Трансформ. Аз паднах тук, къде той падна, защото се метнах. Колата ми не се трансформа. Полицейски доминатор. Братаре, разкарайте ги тия шипни, бе. Давай, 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 давай. Ай, тази музика, бе, някакво радио, тука ми бръмчи на главата. Мръсна газ, не знам с какво е той. Ама вече сме към края. Стига с тя ТВ-та, аз до сега не съм виждал едно на ТВ, а сега съм всичките на офлоден дават. Мотор! Дай му! Кай баба знае? То май се преби! Някакво лошо нещо. Две полицейски поредни. Не няма да играя, брат! Шелев, ти се шикуваш. Давай, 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 давай на магистралата с мотор. Защо се завъртам навсякъде? За 190! Лок! Кус! Сили каквото е там! Йес! Ай, тъжното е, че ще да съм първи, ако не се бях завъртял. Взимай си стрима, бе, бе. Този, ако е с Rocket Voltic или нещо, кога ще ме бие. С 196 съм на магистралата. Това е да получи. Да, брат, техника в къста на правата. Не, на кой чекпоинт си? Да, да, монстър да, е. По-бързо, бе. Този не ми отговаря. Ой, бе. На кой чекпоинт си? Аз съм бях на същата правна, която и ти преди някакво си. Да ми даде техника и така. Трети мотор! И мисля, че това е за финала! Да, брат, дай те. Този не е много бърз, ама става. Дай слип стрим, бе. О, това се удари. Дебе, изтравах го. Брат, какви са тия ужасни коли? Какви са тия глупости? Една кола, която получих, завъртях се с нея. Не! Не! То ме настигна, човек, защото мотора не завиваше. Ви двамата получавате никакви екстремно хуйкови. О, благо, какво се мете. Контендър ми даде накрая! И този е някакъв буклук. Леле, контендър за най... Не! Май си загубих първата позиция. Не се притеснявай. Ми загубих я.
Това не се бива! Не! Човек, точно накрая загубих, това не е истина! Взех най-големия буклук, взех точно накрая! Брат, защо? Постава, бе, аз на всяка не се върткам. Аз въобще не карам. Топич, до мене си телепортирай го, финиша! Няма що! Брат, това не забива. Трета позиция. Да си шива ми късмета, брат! Точно накрая, чакай, че ще загубя и тази позиция. Не! Ей! Пустиняк мръсен! Не мога! Който не уважава ролплея, значи не дорасва. Мале... Кой е скедър не уважава ролплея? Добре, Коце, аре само отни, защото почваме състезанието, така че направо излизай. Веро, изчезва тук, бе! Той как ме прогониха, бъй! Ще те кикна. Леле, я гледай човек, къв е мапа. Хехехехе, сега е физай за паркуре. Киквам те! Що? Чао. Тото и няма може да завърти, бе. За малко ще я да си спукам губите и ще я да се тилтна. Е, не го хванах накрая, да има нищо. Аз гри. А бойото просто седно съм си в онлайна и не осъзнах, станаха ми червени. Човек, гледай са болката в FPS-а след с толкова много. Майк. Леле. Не, няма за бол. Ай, има за бол. Брак плесата, послушай да вземи фантома. Сгреши. Не сгреши, фантома е по-бърз. Завоя. Брат. Добре, тук половината заминаха, аз хванах слипстрим и излязох. Пише един в друг, давай си пускаме слипстримове. Ето, нали съм срещу един друг такъв тип като моя, къде нека да карек. Давай, пусти буст. Е, вие на слипстрим, баба ви знае така. Аз съм първи още, ама не съм на слипстрим. А другите зад мен са с слипстрим, представи си колко бърз към имам. Тя двамата изсвърчаха. Василе? Това бях аз, бе брат, това просто подскочи. Бях много засилен. И аз се скочих. За този сме култура и няма да се бутаме, ние сме стабилни момчета. То спък. Леле! Той е много зле заби. Чувам някаква музичка на... Не знам, на някакви фейчки се едно. Какво ми звучи? Спираме я. Монстър, на коя позиция си? Първа. Оле, някой с виджилонте. Нали ти казах, тира е най-важен. Да. Няма да играя, обърках пътя. Вече не е първи. Той зад мен също го обърка, но той караше след мен. Ми вече не съм първи, да, няма да играя играта. Е, защо са сложили толкова за чекпоинта? Да, и аз го обърках, защо? Не бой съм. Аз се качих нагоре на помоста. И аз! Викам са ни бейтнали да не продължим напред. А то обратното, бейт на бейта. Е, брат. Нищо, имам много време. Двамата братовчедите, деца с дългите имена, съм на първо и трето място. Ти на кое си? Четвърто, трето, защото пред него завъртяка. Ма аз съм с някакъв... Споко, аз съм с водокъстъм. Още на автомобил. Те объркаха пътя също. Е, брат! Какъв! Това му удари нарочно! Пак съм първи. Каквото повикало, такова се обадило и другите объркаха пътя след мен. Брат, ама! На друго място. Да, видях. Добре, дърпаме. Еми ти спечели, мене тук ме... Е, има още състезание, винаги мога ми даде автобус. Даде ми новия Мерцедес! Мале колко е бърз новия Мерцедес тука! Катафалка! Това не знам дали е добре. Това е мега бързо. Как да го изпроваря на тия улички? Леле, това едва му взех това завой. Това му е силата. Удариха ме. Какво получих? Супер кола, Тайфун! Той зад мене получи някакъв буклук. Браво! Този слипстрим как го държи да е зад мене? Брат, аре бе! Бич, с Тайфун съм! Не може да взимаш какъвто и да е слипстрим от мен, съжалявам. Да, мерси играче. Мерси игра, мерси! Тука стана пълен леш. Аз получавам само букуци. Една хубава кола буклук. Да, GTA 4 таксито. Не ме пускай, бе! Ей, да ти спре интернета, бе, да ти спре, бе! Къде го видя, брат, ще го блъскам, в каравка ще го блъскам! Така съм и аз всеки път. Радвам се, че има някой друг да ме замести този път. Не е рукъсно. Да не се изкъпиш до края на живота си.
О, супер, Шваген. Дай на Швагена. Да, не се вестра. Абе, дай ми чекпоинта, бе, човек, бе! Дай ми го, what the fuck! Да, 10 минути за закъснение. Давай. Това зад мен е защо? Е с бърза кола. Искам да е бавно. Да, да няма застрашаване за позицията ми. Окей, толкова добри коли получавам, не виждам как ще загуба. Трябва някой ме хаоса мега тежко. Той ли ме удари преди? Той е един от тия, където ме удари. Ей, ей! Сега ще изпрата, ще виж къде! Боже, това каква е брутална кола е. Ай, монстър? Леле, той е много напреден. Не мога да настигнеш колко ти да правиш. Гри го, бе! Още една хубава кола. Аре, дано ти даде колело накрая, дано! И той да ми даде колело накрая, съм толкова напреден пред всички, че из колело ще бия. Да, няма да игра, то ако нарочно ме троли. Някакъв караше извън пистата на последно място. Да, след се клара ми дава хубави коли, когато съм на седмо място. То караш. Брат, къде е чекпоинта, бе? Дори не го виждам, насякъде екрана ми мига. Станах светофар. Омага, сентинела, колко са го бъфнали в този сервер. Това е бахти бруталния се. Още една спортна или супер кола, не знам кола е. Това се опита да ме блъсне. Оставай, играта да не ми прощава за всичките пъти, така да не иска да я простя за всичките пъти, където ме тролила. Не. Ох, не, аз не мога, само супер коли получавам. Май ще завърша на хубава позиция всъщност. Колко е бързо това нещо! What? Аз мисля, че ще е окей, ама не очаквах да е бързо. Мале, тия са много напред други тач! Последна смяна мисля, че ми е това. Мисля, не съм сигурен. Не, бе, брат! What the fuck става? Аз да не съм отворил хаковете? Да. Да. Близна си. То се завъртя. Вече каквото и да получа, дори режина да получа, не мога да се оплаквам. Его монстъра. Мале, той е страх си, бе! Не, бе, същата работа почти. Мога да се докопам до четвъртата позиция. Май. Даже и до третата. Е, най-накрая ми даде малко по-бавна кола от другите, но пак е бърза. Чай, че се ударих. Колко още състезания остава? Кери го, бе! Ей! Балер ми даде, супер брат! Идеално направо! А, това ми е последния чекпоинт. Айде! Финиш лейн! Еее, много ли ти е кеф? Йес! Ей, за първи път играта ми дава само хубави неща. Да, но ти е за последен. Ми сигурно ще ми е за последен. Айде, айде! Изпревари полицая! Изпревари тоя! Давай! Давай! Ау! Приятно, душевно, покаяние, изцеление. То тръгна да чете библията ли, бе? О, на тебе ти тази библия, като ти гледам какво ти да. Лъкни. Втория е пред мене! Втория е пред мене, мога да стана втори! Давай! Давай, мини брахма! На мене почна да ми дава само супер коя. Костенурка! Е, ама на мене цялото състезание. Много е бърз! Много е бърз, не мога, ще си остана трети! Леле, ще стана четвърти! Помаш! Той е много бърз! О, Василе, с това фиат няма да спечелиш. Няма! Станах четвърти! Аааа, брат! Самоубийте се, бе! И така, късметът ми днес беше почти на 100%, ама тия последните няколко липсващи проценти направо ми изяроха всичко. Първият път бях през цялото време на първа позиция и накрая реши да ми даде нещо гнусно, а пък на другото бях през цялото време някъде назад-назад, докопах се до първите позиции и какво стана накрая, отново ме изпревариха и завърших четвърти. Все пак беше забавно, имаше и доста нерви, но надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още GTA и състезания. Не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!